Гледате Комбина. Продължаваме с секс, наркотици и Жана Бергендорф. Тя беше една от най-скандалните и откровени участнички в Big Brother. Направи шокиращото признание, че има проблем с наркотиците, но обаче се опитва да се бори с демоните. Да. Гостува ни Жана Бергендорф. Здравей. Радвам се да те видя. Всъщност не се радвам чак толкова, защото ти ми беше един от любимите участници и даже беше фаворит на много хора за финалист. Какво се случи? Защо излезе толкова рано? Ти беше самата убедена, че ще спечелиш този формат. Казвала си го няколко пъти. Когато те затворят в една такава обстановка, наистина разбираш много неща за себе си. И аз имах чувство, че вече съм като някакъв хамстер вътре. Ти самата си почна да се потискаш, така? Беше ми кофти, още повече бъбречна криза изкарах. Всякакви такива неща ми се случваха. И не е моето. Аз съм свободна птица. Аз искам да летя. В четвъртък направи едно публично изявление, което взриви аудиторията реално. Каза пред всички, беше супер откровена, че си имала проблем с наркотиците, с кокаина. Искаш ли да видим това видео и после да си говорим? Добре. Да. Защото това са едни от момента, в които аз тотално от антибиотиците така ми се въртеше свят. Лягах да спа, ставам рошева, както винаги много обичам. Това съм си аз. Добре, съжаляваш ли, че беше толкова откровена вече сега? Не. Защо? Откакто си излезла. Какво значи? Ти си това, което си. В смисъл, аз не съм скрила нищо. И за мен е даже като че ли ми падна камък от сърцето, защото съм сигурна, че някой ден това нещо ще се разбере от някъде другаде. Аз те поздравявам за тази откровеност, но дали пък тя не ти изигра лоша шега? Дали хората не те разбраха и затова не гласуваха толкова много за теб? Не. Аз смятам, че може би начина на изразяване на някои от хората, които бяха в къщата на Big Brother, мисля, че докоснаха много специално Ути, който каза, че аз страдам вътре за детето си. Смяташ, че те подготвиха почвата за твоето излизане, така ли? Разбира се. Наистина ли? Кой подозираш най-много? Те всички ме номинираха, така че да ти кажа честно, въобще. Аз съм много дива. Аз пея постоянно. Аз се възигам, когато се обърна така и въобще не им обърна внимание, защото просто ми се смея. И те си мислят, че нали аз съм така на нас, също си правим етап. Няма смисъл, повтарям 5 пъти на ден, това си има етап. Кажи ми, в крайна сметка се разбра, че си влязла в къщата, за да се бориш с демоните си, с страховете си, въобще, твоето влизане вътре по някакъв начин, какво ти коства физически и психически, за да можеш да устоиш на предизвикателствата и да оцелеш въпреки средата, в която беше? Кажи ми, какво е да се бориш с наркотиците като усещане, психически и физически? Знаеш ли, в интерес на истината, аз дори не се сещах за тях, защото през цялото време си мислих за моите близки, за моят приятел Лео, с който ние сме се събрали. Въпреки, знаеш, скандал, който беше с нас. Въпреки боя? Ние двамата се биехме. Обичам те положението. Всъщност и двамата се биехме, така че нормално е. Ние сме млади хора, като всички. Кажи ми вътре, почна да говориш за това, какво ти е коствало. Не ти липсваха, така ли? Не, аз мислих точно за тези хора, за сина ми, за него, за Лео, нали? И така нататък. Това ми подкрепеше. Плюс това имам още 3 души до себе си, семейство капитански, които се грижат и за детето ми. И Симонка ми е една най-добрите приятелки. Така че в момента моята... Обградила си се с шурупка от любов. Хората, Кажи ми, налага ли се да ти се прави операция на главата? Това чули го от някого или просто сама си го измисли? Това са някакви пункции, доколкото аз знам. Малко преди Big Brother да вляза си направих ядрено-магнитен резонанс, защото почнах да получавам болки. Какво показва ядрено-магнитния резонанс? Ти кажа честно, не мога да ти го изрецитирам. Нещо сложно? Да, но... Лекарите казаха ли, че има проблем или не? Не е обсъждано, защото аз нямах време да отида до доктора, но ми казаха, нали, надаване на документите, всичко се прави. Това е ясно, това е сигурно. Кажи ми, за глада в къщата наистина ли беше някакъв вид абстиненция?
Глада, който те гонеше в къщата. Ма не, ти като застоиш на едно място и почваш да изкукуригваш, няма какво да правиш и почваш да ядеш. Но аз не смятам, че съм качила толкова много килограм. Колко плюс това... не знам, не съм се мерила. Аз нямам кантар. Но искам да благодаря на Big Brother, който направи една прекрасна диета за мен, само на картофи и кисело мляко. Аз определено свалих. Продължаваш ли в момента с тази диета? В момента си позволявам малко повече шоколад, защото празнувах 2 дена. По рождения ден. С татко ми, да, с Надявам се само до шоколад да си стигала. Да. Нещо друго? Не. Категорично. Абсолютно. Добре. Изглеждаш сигурна. Каза в къщата, че замести любовта с наркотиците. Може ли наистина липсата на любов да доведе до пристрастяване към нещо? В твоя случай това ли беше наистина? И знаеш, още тогава аз плачех, защото всъщност на мен ми беше мъчно за него. Аз знаех, че ние наистина няма да се видим един определен период от време. И в интерес на истината от 8 юли до 8 октомври не се бяхме чували, не се бяхме виждали. Какво стана? Все едно изгубих част от себе си. Така го усещам. Просто е любов. Пред Ани и Виктор от Здравей България каза, че си пожелаваш любовта такава, каквато ти я виждаш. Има ли има тая любов? Има. Как се казва? Лео. Вие преминахте през много сериозни катаклизми с него. Така е трябвало да бъде. Имаше бой, като в... Знаеш ли, това нещо се случва на много хора. В крайна сметка, но... Да се привържат към насилника си. Но не е като да се случи на Жана Бергендорф, от което, разбира се, веднага трябваше да се направи медиен скандал, полицията и така нататък. Всичко беше много добре. Посягал ли ти е наистина? Не. Ние се бутахме един друг. Нормално. Не е бил истински бой. Той искаше да си ходи, аз не исках да си ходи. И така. Можеш ли да му имаш доверие все пак след тези скандали, през които преминахте и взривоопасни отношения? Това е един от хората, които не само, че ме учат да танцувам, защото той е един прекрасен танцор, професионалист. Това е един от хората, които като си седна до него, аз съм супер спокойна. И знам, че съм... Да. Добре, ама в къщата флиртуваше с Явор Бахаров. Ама това беше всичкото игра, между другото. Просто е така. Сериозно ли? Абсолютно. Нямаше нищо? Нищо никога. От твоя страна. Ти гледаше тебе, очите ти стичаха. Много ясно. Аз нали трябва да го играя. И за играта ли го направи? Big Brother знае. Да. Нямаше между вас никакви... А секс имаше ли в къщата? Имаше някаква интимност там, като че ли по едно време? Не, значи... Това явно е била някаква мисия или не знам защо, но той тръгна да... нещо да ме пипа, при което аз станах от леглото и отидах в кухнята и не знам как да се засмея на това нещо, защото викам, може би Big Brother е дал някаква задача. Мисия, да те опипва. Да, и той всъщност много грозно е излезнал в интернет с никого. Тук казваш, че не си имала интимни отношения с Явор Бахаров и не си влюбена в него. Не, аз имам моята любов и влюбена си в Лео. Да. В мъжа до себе си търсиш ли заместител на бащата на детето ти? И Лео може ли да бъде добър баща на твоето дете? Първо, Лео и Леон са страшно големи приятели. Леон го е приел за приятел. Те играят PlayStation, боричкат се. Банда се си. Да, общо взето, даже така лекичко работа срещу мене. С някакви неща, ама такива някакви детски. В къщата обаче те обявиха за най-лошата майка. Това как ти подейства? Стана ли ти мъчно? Те не могат да знаят каква майка съм аз, защото моето дете не беше там. Аз смятам, че съм много добра майка, независимо от това, че съм взимала наркотици, то никога не е било в какъвто и да е обсек до детето ми. Винаги съм се съобразявала. Съжалявам, че не се съобразих със себе си и не постъпих по-правилно по-рано, но наистина тази липса от човека, който обичаш... Липсата на любов. Не, точно този човек. Ако можеше да се върнеш назад, би ли променила нещо във възпитанието си на детето си? На Леон? По същия начин ли щеше да го възпиташ? Има ли грешки, които си допускала, неща, за които не си даваш покой?
Има различни хора на този свят. За мен има една поговорка: прави добро и прощавай. Аз не мога да се съда повече от 2 минути. Или ще отида някъде в някой ъгъл, ще си го изръба, така, за да ми отмене, или ще си го изпея. Според теб той има ли щастливо детство? Моят син той има всичко, от което има нужда. Той има любов, той има един нов дядо, както знаеш, моя баща, който открихме. Да. Има всички. Той е много обичано дете. Сега го пуснах на училище, вече на 6 години. Реших, че по-добре сега, отколкото да изпусна момента, когато тези 3 езика, които той ми ги научи перфектно, трябва да се използват. А твоето детство какво беше? Значи имаше някакво объркване в Big Brother, че си била в пансион, че не си била в пансион, че имало насилие, че е нямало. Каква е истината? Аз не смятам, че коректно спрямо майка ми да го казвам, нали, но тя е била винаги една борбена жена. Жена, която е работила по 24 часа. Може би работата й изнервяше се много. Аз живеех близо до 12 годишна възраст с баба ми, която всъщност ми даде, може би, основата на абсолютно всичко, на тема музика. Липсваше ли любов в твоето семейство? Усещала ли си липса? Мама работеше постоянно. Тя нямаше време за нас. Тя работеше диспетчер, 2 дена почива. И тези 2 дена, които тя почива, тя въртеше волана на такси. Тя 25 години таксиметров шофьор. Една от най-добрите шофьорки в България за мен. Следващата съм аз. Това с насилието истина ли беше? Любовниците на майка ти посягали ли са ти? Те не са били любовници. Първо мъжа, който е до майка ми ме отгледал. И може би бяха... не бяха намерили правилния подход, по който да накарат да успокоят моя страх от това да се прибера вкъщи, защото много често родителите се изнервят и си го изкарат на децата си. Ти от какво се страхуваше, като се прибираше вкъщи? Не искам да отговарям на това. То си е лично. Добре, само те питам. Насилие имаше ли във вашия дом? Да, имало е. Налагало се. Според нашите бой оправил нещата, но аз почнах да бягам вкъщи. И за мен беше удоволствие да бъда в един от тези интернати, така наречени сиропиталища. Това не е сиропиталище, това е едно прекрасно място. Моята класна по музика от Плевен, която ми беше във 2-то училище, до ден днешен е до мене. И много съм и благодарна. Не съжалявам за нищо. Имаше ли случка, която няма да забравиш, която те е белязала за цял живот, от детството ти, свързана с насилие? Има ли неща, които... Не, гледам, не се връщам на там. Може би само единствено, когато ме разтресат много емоционално, както ми се случваше на няколко пъти в къщата. По някой път мозъка спира да работи и започва душата. И да. Сега кой слушаш, мозъка или душата? Винаги душата. Почти всеки, знаеш, от световния шоу-бизнес е минал през своето дъно, борил се със своите демони. Аз не мисля, че съм ударила дъното. Представител на монтарите у нас, при теб, реално ти минаваш през същото нещо. Кажи ми обаче за тебе в заключение, участието ти във Big Brother пропадане ли беше или пък ново начало? За мен лично абсолютно ново начало. Аз исках да покажа на цяла България коя е Жана, каква е тя. И, както си го казах и преди малко, на мене ми олекна с това, че аз вече нямам притеснение, че някой ще разбере, че разбираш ли, тя е била в... Ти си чиста пред всички вече, никой не може да хване за нищо. Да. И това е. Искам да се знае пред цяла България, че това е Жана Бергендорф и който иска и я харесва, може да бъде до нея. Тя не е чудовище. Готова ли си обаче за реалността, за истинския живот, за изкушенията, които ще срещнеш? Искам да ти кажа, че аз вече съм в него. Имаше ли изкушения на излизане? Не. Не, отбягваш? Отбягвам. Изпих 2 бутилки вино. Да. И това е най-голямата мотивация за мен, защото Лео самия много се е карал с мен за тези неща. Той подкрепи ли те в тази битка? Да.
подкрепа. били ли сте заедно в другото, в борбата с наркотици? Той не е друсен. Само ти? По принцип ти го не знаеш. Аз го криех. Дори и Лео не знаеш? Аз го правих не за да се надрусвам, просто за да се стабилизирам, защото аз се чувствах много даун. И в този даден момент ме удариха много жестоко медиите. Ти си спомняш Жана Бергендорф с Гази дете, Жана Бергендорф не знам си какво, не знам защо. Много ме болеше. Струпа ти се твърде много наведнъж. Да. Страх ли те? Не, вече не. Вече не. От кога не те е страх? От момента, в който знам, че имам един човек до себе си, който наистина ме обича. И имам едно прекрасно дете, за което трябва да се боря. Тук няма страх. Страхът убива. Аз не искам да умирам. Много хубав финал, Жана. Благодаря ти. Ние те подкрепяме. И много фенове има, които те подкрепят. Ти го знаеш. Аз съм много благодарна на всички тези, които са ме харесали, са гласували за мене. А те не са малко. Well, thank God. Успех, Жана. Успех.